започваме. Давай. Хайде, гугутки. Хайде да я гониш. Хайде, мамо. Пускаме. Стъпвай, смело. Стъпвай, къде е пипката. Хайде, сега. Бързо, бързо. Добре. Прекрасно. Това се прави. Хайде сега. Питката е много вкусна. Хайде, мама, после. Виж какво имам за тебе. Хайде си избери нещо и ще разкъсаме питката. Виж колко интересни неща. Хайде, мама. Да, питката ще я ядем. Си. Разбира се, че се ядем. Тя за какво да яде? Айде, ставай. Ставай, хващай нещо от масата. Хайде, мами, какво Дай я искаш? тук на масата. Миши, какво искаш? Хващай нещо и да тръгваме. Ще го дадеш ли на мама? На мама, умницата ми, тя. Хубавата ми, златната ми. Шивачка ли ще я прави? Това е хирургическа ножица. Бърням се. Само я вземи, ако искаш.